Ronaldo, dai. Isca comprai. No puedo creer. Le. Prai finto, vai. Samo te că vine price. Po chef. Това е кеф. Добре. Пета ме дате да шо, бе. Добре, канал. Дита, майко, че сега Португалия, приятела му. Барко, дай, дита, го майкучия. Вижте Роналдо, дай. Приятела ми. Гарет Бел. Барселона. Вижте какво прави. Бе, снема бързо, само рунда. Хапте му. Те малки хлапаци, децата им. Далева, бързо. Давай. Гирлио. Гира, бе. Боже, всичко жава. Бата, бука, боже. Кате сли ми се? Божидар. Хайде, какво ще правиш, бе? Ай, прави финтовете да видим. Той не може като ме. Да, хвалето бе навън. А? Баба!